Здравейте! Вие идете ме, нали? Аз съм Александър. Моето жестово име, както виждате, аз съм глух човек. Ползвам жестов език. Както виждате, ръцете ми са заети с да ползвам жестов език и няма как да ползвам дистанционното в същото време. Това е една презентация, просто и ясна, за да може да ме гледате, а не да се фокусирате върху презентация. Основната цел е вие, като зрители, да се фокусирате върху мен самия и да видите жестовия език и да видите какво представлява той. Аз от години съм обучител по различни мероприятия и събития и винаги задавам този въпрос. Това е първият въпрос. Виждате ли ме ясно? За съжаление, аз няма как да изляза от червеното килимче и затова, ако вие не ме виждате ясно, така че по-добре вие се преместете столчето, за да ме виждате добре. Както виждате, аз съм, говоря жестов език, роден съм глух. Се случва едно на хиляда. Уселих бинго. Да. Аз съм роден с 4 сетива. Хората, ние имаме 5 сетива. Аз имам 4. Без слух. Моето семейство, когато разбира, че съм глух, се чудят какво да правя, какво да правят. Край, все едно, края на света. Беше голям шок. Проблем ли е според вас глухотата? Сега ще ви разкажа как е да израснеш като глух човек в този свят. Израснал съм в чуващо семейство. Израснал съм в масово училище, сред чуващи ученици. Аз бях единственият глух ученик. Първата година в училище за мен беше лесно, комуникацията беше безпроблемна. Всичките бяхме заедно, намирахме начин да комуникираме чрез говор, чрез писане. Имаше си начини, се случваше комуникацията. Когато обаче станах тинейджър, почнаха да ме гледат по-различно. И аз започнах да си задавам въпроса, защо съм различен? Защо ме гледат по този различен начин? Опитвах се да разбера защо точно мен? Какво се случва? Аз съм проблемният. Какъв е проблемът в мен? И всъщност тогава разбрах, поднах да проучвам, разбрах, че има училище за глухи. И да разбера кой съм аз, реших да вляза в специалното училище за глухи. Отидох и срещнах толкова много хора като мен. Научих страшно много за жестовия език, за глухата култура. Толкова много различни неща. Всеки един от тях споделяше с мен какви предизвикателства имат, как се справят и благодарение на тях аз се чувствам по-добре. И най-важното, научих жестов език. Въпреки, че той е втория език, жестов език за мен, той ми даде самоувереност. Самоувереност повдигна ми самочувствието за това кой съм аз. Най-важното за мен беше, че тук тогава открих своята собствена идентичност. И точно това, че открих собствената си идентичност, реално това ми помогна да се развивам. Точно в този един момент започна да се появи една медицинска иновация, а именно кохлеарната имплантация. Беше много популярно
по сега свят се говореше основно за кохлеарната имплантация. В този един момент моята майка ме попита, искаш ли кохлеарен имплант? И аз от сърце казах, не, не искам. Майка ми се съгласи. Съвсем наскоро отново получих същият въпрос, но не от майка ми, а от лекар, който е направил първата кохлеарна имплантация в България, която се случва преди 20 години. Той ме попита, искаш ли кохлеарен имплант? Аз вече живея 22 години в пълна тишина. Първите 8 години от живота ми използвах слухов апарат. Но не можах да свикна с него и ги изхвърлих. И от тогава, последните 22 години, живея изцяло в тишина. И се чудих, защо отново ми се задава този въпрос? Защо не ми задават въпроса? Въпроса, щастлив ли съм аз за това, което съм? Ако съм щастлив, значи всичко е наред. Когато станах на 16 години, аз почнах да получавам ежемесечен подарък. Почнах да получавам социална помощ. Всеки месец получавах, без да полагам каквито да е било усилия, без нищо да правя, просто парите валяха, получавах си пари по банковата си сметка, всеки божи месец. Много е яко, нали? Без да полагам усилия, получавам едни пари. Но след няколко години, това ли е начинът на живот, всъщност, който искам да живея? Това ли трябва да се случва за напред? Няма ли да работя? Няма ли да бъда пълноценно въвлечен в обществото, да комуникирам с всички вас, да се боря за моето включване в обществото? И тогава беше точно моментът, който реших иска да променя нещо. Като глух човек, как би могъл да се включа в този свят? Срещнах много предизвикателства. Чрез комуникацията, чрез достъпа. Трудно е, наистина. И тогава дойде момента, в който аз започнах да проучвам защо аз се чувствам потиснат. През цялото време съм си задавал въпроса, защо се чувствах потиснат, какви са проблемите, външният свят ли е виновен, аз съм виновен, къде са проблемите? И всъщност разбрах отговор на този въпрос. Отношенията. Отношението към глухите хора. Защо? Ще споделя една история. Влизам в една институция, помолих чрез жестов език, показвам лист. Ето, виждате, показвам лист. И химикал. Вижте. Искам лист и химикал. Обаче, служителката не ме разбира, аз пак показвам ясно лист и химикал. Тя се обръща обаче към колегите си и казва, какво всъщност иска това момче? Не мога да го разбера. Втори случай. В университета подготвям се за изпитна сесия и решавам да направя среща с преподавател, за да му задам няколко въпроса. И да знам как да се подготвям. И аз реших да пиша въпросите на бял лист, хартия. Пиша на български език. Той обаче ми отговаря на английски език. Аз пиша на български език. Той ми отговаря на английски. И през цялото време, в продължение на 30 минути водим разговор. Аз зададох около 10 въпроса. Живея в България. Аз съм българин. Но всъщност отговорите, които получих, бяха на английски език.
Всъщност отношението към мен е, че, че уж нали, съм българин, че ползвам жестов език, отношението към мен е, че съм чужденец и съответно никой не разбира, че всъщност ползвам български жестов език. Както виждате, на английски думата Earth, планетата Земя, планетата на ушите. И затова срещам много предизвикателства на тази планета Земя. Например, факт е, ръцете ми се заети да представям през вас това, което говоря, и дистанционно това, че ми пречи. Планетата ни, Земя, е всъщност адаптирана като цяло към чуващите хора, върху звука, да се случва всичко чрез звук. Поред вас, чуващите, и глухите равни ли са? Вярно е, че през последните няколко години глухите се борят за своите собствени права. Как да се включат пълноценно в обществото? Как да могат да взимат активно в процеса на взимане на решения? Как да се борят за собствените си права? Има много глухи хора, които са против чуващите. Защо? Основният отговор на този въпрос е, защото глухите се чувствали потиснати от чуващите. Просто това е посланието на глухите хора, че те искат да бъдат равнопоставени на чуващите. Да, в момента няма как да бъдат равни поради липсите на много възможности, но големият въпрос е, за бъдеще ние, чуващи и глухите, дали ще бъдем напълно равнопоставени? Сега ще ви разкажа за един глух човек, който е много активен в социалните мрежи и повдига различни теми. Той е глух човек, който е петто поколение глухи, където в цялото семейство има наследствена глухота. Даже до пра родители са глухи. И тези пет поколения постоянно се предавали, никога ние глухите хора, никога няма да бъдем равни на чуващите хора. Обаче това ме накара да се замисля, това всъщност вярно ли е? Няма ли да бъдем равни? Опитвам се да разбера отговор на този въпрос. Всичко, което се случва на нашата планета Земя, е абсолютно адаптирано за чуващите хора. И нормално е да има такива реакции сред хората, които са от глухата общност. И разбира се, втората причина е, че глухите хора сме малцинство. Благодаря ви, чуващи хора, че ме гледахте и вие сте добре дошли в планетата на очите. Ние, глухите хора, понякога сме си мечтали да имаме такава планета, но и вие, чуващите хора, винаги сте добре дошли в света на глухите хора. Бъдете широко скроени, приемащи и отворени и опитвайте се да комуникирате с всички нас. Аз ви давам гаранция, че вие като влезете в света на глухите хора, че понякога се почувствате потиснати, бидейки в тишина и се изпитва стрес. Но ние, глухите хора, вече знаем какво е това усещане и се опитваме ние да разберем вашия свят. И за това вие също се опитайте да го направите, за да бъдем равнопоставени. Благодаря ви. И последно искам само да ви кажа, начинът за ръкопляскане на глухите хора е ето този.
Защото глухите хора виждат по този начин расете, когато вие ръкопляскате. Благодаря ви. Всичко добро.